знаеш ли, вика, че трябва да изпиеш, вика, една цистерна с водка. Да направиш това глас. И по моста карам коня да се ме майката. Защо не ми взеха 1% от участията, бе, човек? Разкажи ми малко за периода ти в Кукубенд, периода ти там изобщо при Слави, тия неща, концертите. Разказвай ми за тия неща. В крайна сметка ти правиш там това нещата за албума, за да. Рома. И те ти казват, кой идва, кой ти го казва това? Слави. Слави. Годжи, Евгений. А те събират ти го казват? Да, бе, човек. Я бе, разкажи, бе. Ами, я много съм доволен на тия момчета. Благодарен съм Канти, често. Дали. Просто ми подаръха голяма ръка. Нито пари ми взимаха за песен, нито пари за текст, нито... Абе, просто всичко те правеха. Правеха ми албумите, аз си ги изпявах, нито ме интересуваше те какво взимат. Да. Не. Аз бях благодарен на това, да. Че хората ми подаръха ръка. И докато съм жив, ще им бъда благодарен на тях. Това е истинско продуциране. Да. Нали, изпълнител занимава само с това да изпълни. Точно. Оттам на сетне процента се занимава с целият останал процес. Точно това става, ти говориш за БМК. Да, за говорим БМК. Защото това е Отара Мюзик. Това си е... Такова, но тогава, ние говорим за... Тогава още няма към БМК, тогава Ара издаваше... Е този албум първия. Да, да, но продуценти са БМК, музикалната компания, нали? Да, музикална компания, БМК. Компания. Да. Това е на Слави Трифонов музикалната да, компания. Ти подписваш с тях. Подписвам, да. И влизаш в Кукубенд. Кукубенд. И с кеф ли си, че влизаш в Кукубенд, защото това е да. Постоянен ефир. И повечето от парчетата, които съм си ги изпял, аз съм си усирвал с тромпет. Да, музиката на тромпета си е твоя вътре. Да, свира си с тромпетчето, попевам си вътре. Так, попевам си, свирам си. Това е, брат. Рай, свирам си, попевам си. Така е. Велико. Кажи ми, разкажи ми малко повече за тази компания, защото аз така не можах да я засичас, като започнах да занимавам с музика вече. Ами тя за кратко съществуваше, да ти кажа честно. Не знам колко години. 3-4 години може би да имат 5. И не знам защо се... Обаче, това, което ме ми харесва по това, което съм чел и съм чувал за тази компания, е, че тя не е била като съвременните глупави компании, които са профилирани така. Та прави чалга, та прави поп, та прави рап. Е, това ми харесва. И те са провили всичко. Играла, и, да, каризма и Мари, са били. И Илиева. И доста и... Ирина Флорин. Да, Ирина доста... Флорин. Доста... Бяха... В същото време Кукубенд, Сашо Роман, Годжи албуми. Марко и Снежина бяха към във всички това... области. Кали, да. И тя беше... Всички области на музиката. Да, е, това ми харесва. Е такава компания. Да. И работаха много добре. Жалко, че много малко време изкарах. Много малко време. Много малко време изкарах. И ти си бил в БМК. Майко ми. Това е революционна компания. Не знам, някакви нещо си прекъснали. То малко ли им беше на главата, човек? Не, да правят и телевизия, да правят и това, да правят и 7-8, правят и накрай БМК. Те се занимаваха с доста неща. Айде, какво направиха, човек? Влизаме в студиото на, на Кацаров. Милчо. Разправяй. Да. На баща и на Теди, на да, така. Да. На Елзет. Елзет. Влизаме в студиото. Те направо се оплашиха, каната самата истина. Как го, човек? Абе... Аз влизам за студиото и правя 4-5 петни записвам. На един ден? На един ден, бе, на един ден, бе, човек, бе. Па то си е със страх, да е, малко. 4-5 петни записвам. А ти какво? Посвирваш и попейваш? Посвирам и попейваш. Даже викат, пини си нещо, вика, да ти донесем нещо да пиеш. Те знаят, че потребява алкохол. Да, трябва нещо да разкваси. Викам, не, не искам да пия. 4-5 петни записвам, за 2 дена албума е готов. Хората правят с месеци албум. С месец. Некои даже с години. С години. Аз, братко, за 2 дена записах. Кои песни? Спомниш си? Този си албум Побелях и остарявам, като започнах. Ой, ангел, от 97, е, да. Да, от 97 година. Батко. 11 песни. За 2 дни. Ги записвам. А, кажи ми само.
ти ли им правиш, примерно, кантото, начина на изпяване и те? Или ти какво е твоето дейност? Честно сега. Аранжимент, всичко те правят. Да. Но, да. Аз казвам, примерно, текста на каква тематика да е. А, така. А. Като чуя музиката, каквато, нали, искам да се отнася за еди кво си, за еди що си, и те правят пиша, текст. Да. Музиката, те свират по един начин, аз си, моето сигур си го правя по съвсем друг начин. Това ще да кажа. Тук има и оная щипка от твоята свиреня. Където каза преди малко, никой не мога така. Да прави. Аз си правя по моя начин, те си свират техното си, аз свирам моето си. Да. И така. И попееш. И си попева, брат. И... Велико. Велико. Е, тук на една песен. И това... Това албум го правихме... Това е Мой ангеле. Не, 99-та. Целият албум го правих у Враца. Къде? Доле у... Това? У... Не знам къде обикаляваме. И моста, където е моста, да. Има една песен, качи се на моята дървена кола. Като се качих на един кон, брате, една каруца. Един кон. Да, да. С каруца. Да. И по моста карам коня на себе майка. Това сте го снимали, брат? А това Ватман, не, това е Оплевен. Това е Оплевен. Това е Оплевен. Ето тук на една песен се разплака, как ми правят клипа. Това ще кажа, плакал ли си на твоите песни? И се разплакахме на първородна рожба сина. Ей, тази песен, ау, тази песен. Да, купа. Разплаках се. По време на песента и се разревах. Ето как се не разревеш на тази песен? Да, разревах се нещо. Аз баларите ги пея с голямо чувство, към да си имат истина. Е, ти баларите, да си има царство за тебе. Това, голямо, това голямо чувство ги пея. Направо се разтапям. Абе, има едно нещо в гласа ти... И особено накрая в вибратото ти... Абе, има нещо, бе, човек. Има някакъв звънлив, меден и същото време мъжки. Абе, много е... Има много пясък има в него. Има всичките тия неща. Знаеш какво Славик казва какво на един се вява в шоуто? Не, май... Той нали беше в едно такова жури за... Пейсмен, примерно. Той България правеше предаване. Търси талант или... А, не, това беше Music Idol. Музикайдъл. И идва един... Аз не съм го гледал, бе. И това ми пита, коя песен ще изпееш, бе? И той казва, побеляко старя, мой ангел. И започнал да пее човека. И спял песен, нали? Клапел, Слави го спрял. И му казва, ти... Знаеш ли, вика, че трябва да изпиеш, вика, една цистерна с водка. Да направиш това глас. Да направиш това глас, като на Саша Рова. Да, човек. Не спеш на песка. Една цистерна водка трябва да изпиеш, вика. Много добре работахме. Правиха ми концерти, студентски град. Ама чакай. Ти вече се казваш Сашо Роман. Да. Що Роман? Що не беше Сашо Бела Слатина? А, не, не. Ми трябва си от град Роман. Да се чуда, я цел живот си викам Сашо, сигурно от Роман. А аз съм от едно село там горна Бешовица до Роман. Да, и викам сигурно, Сашо от Слави, Роман. Слави ми го измисли. Ама питали го, чакаме, що Роман? Не, не съм го питал още. Доверяваш се? Да, аз като Сашо Роман, като ми казаха... Ма викам, звучи, бе, да е, ба. Звучи. Такова, каквото е такова. Е, ще Сашо Слона също е добро. И може и остане си свикнах така. Се с това Сашо Роман. Да, даже сега синът ти се пише Роман. Да, и той е Роман. То вече е фамилия. Да. Освен Първано и Роман. Да. И свикнах. Сашо правиха Роман. Ми, правиха ми. Доволен съм. Много съм ето доволен. Ето го синът. Дани Роман. И знаеш какво е? И? Ей, колко съм доволен на тия хора. Браво, че го казваш, бе. Браво, бе. Защото всички се стесняват, всеки вика, нема каже, бе. И сега пет новите... години, пет години съм работил с тях. Договор имах. Подписан договор. Защо не ми взеха 1% от участията, бе, човек? Не са те пипнали нищо. Грам, стотинка не са ми върнали. Браво. А заслужават да ти вземат? Е, как да не заслужават? Не съм чувал такова. Аз такова нещо не съм чувал. Всички се оплакват, че им взимат твърде много. Всеки се оплаква, че му взимат нещо. Всеки мрънка за това. А ти кажеш, погледни какви хора виж. Една стотинка не съм иззели, бе, човек. Един ден, живот и здраве, ако Слави понечи да ми дойде на гост, ще го питам, ще кажа,
Първо ще му кажа, Сашо, е много благодарен. Браво, че така сте постъпили към него. И защо не го направихте? И той да каже, бе, ей, обичам го, Сашо, бе. От другите съм взел, от него го обичам. Много обича си, бе, верно. Аз като му гостувах в BTV-то, той на никой не се е кланял. Хвана ми ръката и... И се поклони човек. Ми уважава. Да. Уважава. Слави е готин. Готин е. Много е готин. Много глупости приказват за него, но много го и не познават. Много е готин, Слави. Ама аз, гледай, аз никога не съм ги подценил, никога не съм им изневерил да. На тях. Какво са казали и до днешен ден. И до днешен ден, като ме извикат, се явявам. Нали? Като на служба. Като ме канат, отивам. Не може да... И казвам на тая. Цвети, много са ти, да. Просто на вас не мога да ви откажа. Аз напоследък не обичам такива медийни изяви. Еди, който седи, що си. Благодаря ти, ще ви даде между другото. Да, няма проблеми за това. Но... Много си прав. Не хубаво е хората да чуят, кога някой е благодарен на някой. Защото днешно време по телевизията и навсякъде в интернет, всеки, който се появява... Не, бе, те не си признават, бе, не искат, да. Бе. Това искам да кажа. Появяват се само ако има да кажат лошо. Ако има нещо да напсува, ще се появи. Но ако трябва да каже, ей, благодаря, браво, много съм благодарен. Нема, той се седи в тех и си вика, мерси, мерси. Не може да не бъдеш благодарен на хората, които са те създали. Не може да не бъдеш благодарен. Трябва цял живот да ги благославяш тези хора. Дали са ти хляб в ръката, бял хляб да ядеш. Да. Браво, Саш. Да. Това са много хубави устои, които трябва да се предават. Но трябва да се ценят тези неща. Да. И трябва да се и казват. Според мен трябва да се предават на хората, защото хората ги губят.